Тази година Регионалната народна библиотека Петко Рачев Славейков организира за четвърти път фоайе на книгата с автограф с финансовата подкрепа на Министерството на културата в рамките на 16-то международно туристическо изложение. Фоайе на книгата ще бъде открито утре от 10:30 в Двореца на културата и спорта Васил Левски. Както винаги, ще участват преди всичко великотърновските издателства и веригите от книжарници на територията на Велико Търново, също и добре известните ни национални издателства Хермес, Кръгозор, Женет 45 и други. Общо 45 издателства. Ще има много срещи с писатели, преди всичко местни творци, срещи с ученици и на място тези, които се интересуват от най-новата книжна продукция на издателствата, ще могат да получат и автограф от творците, които се намират на територията на фоайето. Кажете имена на някои автори, които ще присъстват на фоайето на книгата. Авторите, които ще присъстват на фоайето на книгата, са преди всичко самите издатели. Димитър Томов ще ни гостува на университетско издателство. Академик Иван Радев ще гостува на Висшия военен университет. Елена Чамуркова е добре известна в Велико Търново. Марин Будаков ще ни гостува. Силвия Чолева. Елина, имаме една нова търновска поетеса, която дебютира през този сезон, Елица Кръстева, Ружа Велчева и Иван Спиридонов, естествено, отново от нашия град и още много други творци. Акцент в тази годишното фоайе на книгата с автограф ще се издателства от Централна, Северна и Източна България, както и Великотърновските издателства и популяризиране на книжна продукция, не предлагана в големите вериги книжарници. Възпитаниците на четвърта група на детска градина Слънчев дом днес посетиха читалнята на библиотеката и слушаха приказката Сливи за смет. Жени, мами, баби и булки решили да метат къщите си и да се надприварват, коя повече сме ще събере, за повече сме ли да вземе. Пък сме дал Господ, колкото искаш. Една носи цял чубан, друга кри носи, трета пълна пестилка, носи ти се хвалят. Умари, гледай колко сме събрах из къщи. Библиотекарката Мария Златева разказа на децата какво е книгоразделител, представи в подходяща за възрастта им форма молбата на книгата, да бъдат внимателни и грижовни към нея. Любознателните деца показаха, че дори не навършили 7 години, вече могат да четат. Братя само прочетох. Аз. Ами там пише Братя Грим приказки. Браво. Кога се научихте да четете? Ами много давна. Аз научих доста отдавна. Май на 4, на 5 ми е много. Аз на 5. А утре ставам на 7 и съм на 6. Аз се научих на 6, ама съм на 7 вече. Аз се научих също на 6. А кои са ви любимите книжки? На мен всички. На мене аз обидам. На мене Спонжбоб. На мене Карлсон. На мене на Гурмеривата роза. На мене всичките. И на мене всичките. На мене са ми любимите книжки на Ханс Кристиан Андерсен. А какво научавате от книжките? Науки! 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 Как да се държим и какво да правим? Каква е историята в приказката? Да. А пък аз имам една книжка с 100 приказки и сме ги получили. Е, доста историчка и се къса, но... Това е покой. Е, хубава, да, хубава. На мен най-много ми е харесала една приказка. Тя е Елфа от розовия храст. Мария Златева разказа още на 6-годишните малчугани по какво си приличат хората и книгите. По достъпен и интересен за децата начин им показа как в библиотеката, домът на книгите, те са подредени по специален начин, а рафтовете приличат на жилищен блок. И че ако една книга не е поставена на точното си място, ако е безразборно сложена по рафтовете, тя е като изгубена.